Добро утро! Честит имен ден! Честит имен ден на всички цветя! Честит имен ден на цветето калина! Честит имен ден! В църквата бият камбаните. Кое е това куче, което се чеше? Риня! Риня! Кажи честит рожден ден, ма стига се дръгна, пиле! Айде! Къде е калинчето? Седни! Седни! Това ли е честит имен ден на кучешки? Добре махаш с опашка. Добре, пиле. Айде сега да видим какво ще кажат кокошките. Ко. Ето ги малките кокошци. Го петелам. Така. Цялото ново ято. Ето е кралицата и краля. Това са нашите кокошчици преди 2 години. Тези създания дойдоха. Кралицата е сърдита. Тези дойдоха преди 3 дни. Бим-бам-бум, бим-бам-бум, бим-бам, бим-бам-бум. Ето. Я да видим дали ще има поздрав за калинчето. Специален поздрав за именния ден. Малко иска да изчакаме. Чакаме жабите да се нанесат. Ето го поздрава. Ето го поздрава. Още един път. Айде де. Не иска пред камерата. Ето ги кокошките работят от ранни зори, копаят. Те ще им дадем малко зрънце. Още. Туита, нямаш ли желание? Да не го насилваме. Ама си подъл. Добре. Тук всичко е мулчирано. Дръвчетата. Започват да се съдят. Така. Кайсийките, черешите, планината. Пчеличките още не са излезли. Ето една прасковка. Да видим къде е църквата. Тук манастира. Малко. Тая камерка не се вижда много. Къде се златеят кубенцата. Там. Черниоман. Чарт. Брюкселското зеле. Ще се пти. Ще спираме семенца. Маточинката. И тя има имен ден, маточината. Черниоман.
Откривам за кокошчиците. И последния кадър за Пеите, който избяга. Сега ще трябва да се връщаш обратно в къщата си. Айде! Не. Риня. Айде, прибирай се. Така. Виж как е научен да се прибира. Защото знае, че Риня ще му се скара. Риня, айде последна. Не. Ти не си го и помисли повече да бягаш. Ето сега. Поздрав с пръчка от куче. Айде, целувки. Целувки.